Поредицата избрани съчинения на Иван Хаджийски представлява ценен източник на информация и разбиране за всеки, който се интересува от българската култура, история и общество. В нея читателите ще намерят интелектуален анализ, подкрепен с академични изследвания. Тук той ще разгледа битът и душевността на нашият народ. Ще предостави информация за размишления по остри актуални проблеми като българският национален комплекс и неговото преодоляване, демократичният потенциал на българското общество и още много. Ще разгледа и анализира огромен историческо-социологически и историческо-психологически материал, в който ще се прояви и почеркът на големия творец. Прочетете размислите, статиите, есетата и писмата на един ангажиран борец и граждани с несломима воля да противостои на социалните неправди в поредицата избрани съчинения от Иван Хаджийски.